Добре дошли в комплекс Пирин парк, вашето идеално убежище в планината. Ние предлагаме за продажба просторни къщи с 3-4 спални, всяка със самостоятелен двор, който ви осигурява уединение и свобода за наслаждаване на красотата на Пирин планина. От вашата дневна ще се открива впечатляваща гледка към величествената Пирин планина. Нашият комплекс също така разполага с басейн, детска площадка и зони за барбекю, където можете да споделите специални моменти с семейството и приятели. Само на 6 км, което са около 8 минути път с кола, се намират ски пистите на световно известния ски курорт Банско, където можете да се потопите в зимния спорт и забавленията. В другата посока, на кратко разстояние, ще откриете едно от най-живописните градчета – Разлог. Там ще откриете автентични традиции, културни и исторически съкровища, разнообразие от магазини и ресторанти, които ще ви обогатят с неповторими впечатления. Комплекс Пирин парк, вашето уютно убежище в планината, където семейството и природата се сливат в едно.